Нека дадем първата дума на нашия гост. Представете се. Казвам се Биляна Димитрова. На 40 години съм. Учител, омъжена, с две деца. Друго какво ви интересува? Нека научим още малко за вас. Кое ви е любимото животно? Любимо животно – куче. Страшно много харесвам кучетата, но вече си имаме зайче и мисля, че съм се прегрупирала в друга посока. Ами, вашият любим цвят? Черен. Виждаме. А сега, нека преминем към вашето минало. Разкажете ни накратко какво беше вашето детство. Моето детство е, бих казала, прекрасно. Като съвсем маничка ми разказва, че съм била много добро дете. Забавлявала съм се доста, като ученичка вече бях доста попалова, но за нищо не съжалявам от това, което съм направила. В крайна сметка човек се учи от грешките си и ако отново трябва да бъда ученичка, не се срамувам и бих направила отново. Е най-веселият миг от вашето детство, който ви остава така в паметта? Миговите на щастие са много, но най-ми харесваха лятните ваканции, които съм карала и на море, и на Балкан, и на село при баба и дядо ми, и всички игри, които съм имала с мои приятели. За радост, тогава нямахме все още интернет, такива телефони и играехме на воля навън. Сега в момента ви това нещо някак да го почувствате, но е уникално. Има ли някой момент, така да кажем, тъжен, който по някакъв начин ви е променил? Тъжен? До момента би казала, че нищо не ме е събарало така, както болестта, която премина до някаква степен. Това е нещо, което наистина си мислих, че никога няма да се разделя с него. Тя разбрах кое е най-важното. Винаги съм приемала здравето за даденост, едва ли не, че ние всички ще сме си здрави всеки ден. Това въобще не е така. Може би защото до сега съм била много здрав човек и не съм го оценила. Как се справяте с негативните хора? Със сигурност се срещате всеки ден, поне с един, който по някакъв начин не е така щастлив като вас? За съжаление не е със един. Показвам им, че нещата могат да стоят и по друг начин. И даже най-ми е хубаво, когато някой се опитва да ми навреди, а аз в същия момент намирам сили да му покажа доброто в себе си и да приема с усмивка нещата. Така си мисля, че излизам по-силната от дадената ситуация. Знаете ли, че по някакъв начин негативните хора всъщност се държат зле с другите поради проста причина, че те не са били щастливи? Да, те просто защото не са щастливи, си мисля, че по някакъв начин могат да направят и другите нещастни, но никакъв случай не бива да се случва. А сега нека отстъпя моето място на моята колежка Данина. Сега говорихме за вашето минало, нека да поговорим и за настоящето и бъдещето. Как обичате да прекарвате свободното си време извън училище, като не сте тук и не преподавате? Като не съм в училище и имам свободно време, защото знаете, че учителската професия на половина работата си я носим вкъщи. Когато съм свободна, обичам да слушам музика, обичам да се занимавам с малката ми дъщеря, защото все още е малка и обича да играе с мен. Ако имам и повече време, много обичам да чета книжка. А какви книги предпочитате? Езотерика. Музиката? Музика, всичко. Всичко слушам. Uh-huh. Всичко без класика. Да. Какво виждате, когато се погледнете в огледалото, като вътрешното ви отражение на него? Виждам истинския човек. Имам щастието да се познавам много добре и не се старая да бъда харесвана на 100%. Мисля, че винаги съм
естествена и не съм потайна. Всичко каквото ми е на сърцето си го казвам, което ми харесва. До някаква степен успял човек, защото това, което си мечтае да стана, т.е. отдавна имам желание, още като ученичка имам желание да стана учител, вече съм, обичам страшно много учениците си и това ме кара да бъда много щастлива. Вие ли могли да кажете, че имате много силна връзка с дъщерите си? Да, да, да. И как стигнахте до това? Смисъл, как ги предразполагате да ви казват всичко, да имат неимоверно доверие? Ами, значи на двете съм обяснила, че семейството е най-важното. Значи всички имат приятели, но когато някой има проблем, наредно е да сподели първо вкъщи, защото това са хората, които са заседали, а хората, които никога няма да се откажат от него, каквото и да е направил от срещния. И съм им показала с времето, че могат да разчитат на 100%. И може би защото детството в мен все още май се стои в много голяма степен и се забавляваме доста, когато сме заедно. И с малката, и с голямата. Да, това не е важно. Да, да, да. Значи някой се чуде как може още тази да, да ходим по на паркове и моята страст с блъскащи колички да стои. Да, но така, и с двете се забавлявам по различен начин, но да. Това мисля, че е най-важното човек да не изгуби способността си да се забавлява дори на нещата. Да, и знаете ли още кое е много важно? Да оценяш малките неща, да им се радваш, защото като дойде нещо по-голямо, вечерата стая е неописуема. Брахме за нашата вдъхновяваща личност, а вие смятате ли се за такава? Защото оставяте отговора на хората покрай вас. Еми да, значи ако... не искам аз да казвам каква съм, ако вие така преценете, това е много хубаво, много приятно да чуя. За участието в нашия проект. Аз също ви благодаря и много, много ви обичам.